Целта на това предаване е да се почувствате заредени и удовлетворени, да бъдете информирани, да си напомним, че живота е удоволствие и приключение. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Здравейте, уважаеми, точно 10 и ви казваме добре дошли от името на целия ни екип. 2 април е датата, вчера който излъгал. Днес вече всичко трябва да бъде коректно и в норма. Преди да отбележа какъв международен ден е и да си започва темата, едно така персонално обращение и честитка. Моята тъща днес има рожден ден. О, да е жива и здрава. Да е жива и здрава, да е все такава. Един от най-добрите хора на света, които познавам. Изключително позитивна, мотивираща нас и то и много да. Широк кръг. Между другото, аз съм ти казвал, тя е дългогодишен педагог, математик. До ден днешен получава от свои ученици, от различни випуски, да. Обаждания, поддържащи отношения, така-така. Дори някой нарича още другарко, нали както е било това тогава. Това е много хубаво, да запазиш такива отношения. Да. Да, браво. Ами така, Марги, да си жива и здрава. И обърни внимание, кога празнуваш? Кога е твоят рожден ден? На Международния ден на детската книга. Днес за подарък ще взема една детска книга. И то не на кой да е, уважаеми, а на Ханс Кристиан Андерсен. Днешният ден е избран за такъв международен празник, тъй като и негов рожден ден. Целта на този празник, логично всички се сещаме, насърчаването на четене от най-ранна детска възраст. И целият април месец ще бъде под този акцент. Акцента на детската книга. Повече от 50 години вече се чества празника. Вярвам, че ще продължи още доста дълго да се види целта и кой е, нали? Да, в предаването. Да, тук виждаме. Сега да. Се ориентирах и аз. Тази година, между другото, твоята любима Япония така? Е официален спонсор на Международен ден на детската книга. Ще прочете, протече, ще четат, протичайки, под мотото прекусявайте морета на крилата на въображението. Е, много хубаво. Към децата. Много хубаво казано. Страхотен ден, мисля, че е това. Да. Здравейте и от мен, уважаеми зрители. Ето, тук с Стефан започваме. Искаш ли да си оправиш яката? Стърчи нагоре. Да. Не, бе, тя а тя нарочно ли е така? Да, не. Извинявай, нищо не разбирам. Така. Както и да е, казахме, че е страхотен ден, а сега ви казвам, че през 1962 година на днешната дата се е родил 8 милионния българин. Добре. Да, ето може да го видиш. Ето това е той, Емил Хаджиев от Пловдив. Земляка. Да. Тогава се е отбелязало раждането на 8 милионния българин и само за справка съм изкарала сега някои данни, които искам да ти кажа. Населението на България към 7 септември 21 година е 6 милиона и половина. Малко над 6 милиона и половина. Да. По данни на Националния статистически институт, през 89-та година населението достига 9 милиона. 9 милиона, да, аз го помня, да. Между другото. Този... Помниш ли, това е било да. Като отбелязано? Ти не си се раждала тогава, да, но тогава бе оповестено, че вече сме 9 милиона. По-късно имаше една песен на Три успешен случай, Кирил Ампов на Влади Ампов, бащата. Да. 9 милиона мишлета. Нали, мишлета бяхме ние, но бяхме 9 милиона. Така че и да. И сега казваш към преди 2-3 години 6,5. Да, преди 2-3 години 6,5. Отлично просперираме, уважаеми. Да. Да, 73%, малко над 73% живеят в градовете, едва останалите живеят в селата. 25% в селата. Е, да. Еми, как да има тогава земеделие и какво очакваме и силно ние? Село и... Да, какво абсолютно. Очакваме ние ли? Еми, аз очаквам... Дълъг ще е списъка тук. Да, да, добре, по-добре да не го подхващам. Да. Абе, всъщност една трета от населението на страната живее в 6-те основни града. Така ли сме разпределени? Така сме разпределени, да. Има места и общини, в които живеят под 17%. Вчера ми беше интересно и си мисля, виж като е толкова широко земя. Благодаря. Да, защото аз имам две, да си имаш и ти една. Да, да си имам ясно. Сега се замислям, тук преди време коментирахме, че когато едно време Русия е продала Аляска на Америка, после тук имаше Обединените арабски, т.е.
някои от арабски държави щеше да продава част от крайбрежието си. Точно така, да. Обединените арабски емирства щяха да го изкупят. В Египет. В Египет това беше. Ние, да. Ние защо не си продадем нещо? Е, кое да си продадем? Еми, ние пустеем. Кое да си продадем? За какво е тази пуста земя? Да се бием в гърдите колко ни е хубава татковината, а да няма кой една мотика, да, една репичка ти засъди. Защото се бутаме всички в 6-те големи града. Или там, как го каза. Така е, да. Еми, така като ме нападнеш, да. Нямам какво да кажа. Не, принципно, да. Въобще не те нападам. По-добре дайте да се укрупниме тук, да си изберем къде е така добре да се позиционираме. Примерно между от Пловдив до София, това да ни е държавата. Другото е една висока цена. Стига пък ти, не. Еми, не, разбира се, че не. Просто някакси да се върнат хората от... Бе, кой ще се върне? Да се върнат по селата. Абе, аз знаеш ли, че в последно време все повече си мисля за това, че не ми се иска да живея в големия град. Така ли? Да, и се... Е, къде? Откъде ще ме караш да излъчваме се? Ще измислиме някое родопско село, мисля, че ще е добре. Ще можеш ли сутрин да идваш да започва оттам? Ще мога. Не може ли тук нещо до покрай Перник, покрай тук язовир Студена? Може, добре, ама... Да, къде е сега родопско село? Аз 2 часа път. Е, така е. По-рано малко ще тръгваш и готово. Ох, добре, ще го измисля. Той екипа ще се въпрос е. Екипа после ще те подложи на унищожителна критика. Но, може би това да се осъществи, Дани, тази твоя идея. С съвременните технологии ще се допитаме до ChatGPT или платформите, използващи изкуствен интелект, защото се оказва, че все повече хора за улеснение на работния си процес използват ChatGPT. Преди точно година, приблизително година, имаше голяма еуфория по чат-ботовете като ChatGPT и ние от тогава, тогава го нямаше предаването, да, но вече от есента, като започнахме, следим, много сериозно. Често присъства, да, много често присъства в ежедневния ни обмен. Очакванията към ChatGPT платформите бяха огромни, които обаче бързо се поохладиха вследствие на гафове, неточни факти. Тук сме коментирали как машината е склонна да лъже в кавички, нали? Някакво въображение да си развива собствено. Проблемни отговори и въобще странно поведение от страна ботовете. Така или иначе, година по-късно анализатори от Pew Research Center, които се занимават с тия алгоритми и въобще какво се случва в света на чат-ботовете, са решили да проверят какви настроения имат чат-ботовете сега. Дори вече за настроения говорим, макар и като част от информацията, която е спусната, това не са настроения, а са разработки на... Хорски разработки, научени разработки, така че са програми, които са насадени. Може би обаче тук все пак се промъква някаква такава подмолна, не е мисъл, но е работа на машината, която поема в посока, която не е определена или желана от човека, който я управлява. Оказва се, че първоначалната еуфория действително е изчезнала. Някакси свикнахме да говорим за тия ChatGPT платформи и така интереса позатихва. Плавно започва да расте вече с нормални очаквания. Нали, пик, пат и сега постепенно тръгваме вече мат. Пик, пат. Пик, пик. Така, влязваме в типичните рамки за всяка нова технология. Както едно време си се радвала на GSM-а си и сега гледаш да има 300 екстри по него и ползваш 2 накрая. Нали, червена, зелена слушалка и някоя снимка и калкулатора. Да. От време. Всичко друго, по-като ти е такъв телефон, като така. Не дей сега да кажеш, че ползваш калкулатора на днешния ден. На днешния рожден ден. Не. Не дей. Не, ще бъда линчова. Да. Много е готино тук да отворя една скоба, като нещо говорим и тя казва, това е теоремата на Ласерман. Да. Знаеш я? Това е примерно 9-ти клас. А ти какво преш? И аз викам, викам, стига, знам, аз не мога да реша задача за 4-ти клас. Стефане, това е хикс, бе, це, нали, синус, стара, дара, да викам, какво става тук? Така, всичко наред. Пак да поздравя Марги. Проучване обаче тук е ново, са в проценти малко статистика. Сочи, че 43% от потребителите на ChatGPT са между 18 и 30 години. Използват сега, всъщност, тези, които са между 18 и 30, сега го използват, а 33% са били миналото година. 10% имаме ръст. Разбрах. Какво става? Значи повече по приложение ли намират, да. Не знам, по-ме необходимо или са просто по-умързеливи ли се и виждат, че друг може да свърши работата. 23% от американците използват тази година, миналата 18% и там има ръст. Еми... Ти използваш ли? Ти беше използвала веднъж два пъти и се отказа. Ами не, отказах се. Да. Не ми носи това, което ми трябва.
Да, какво ти трябва? Може да ме насочи, но не може да ми даде информацията, която ми трябва. Все пак трябва да разгърна книга, То ти загатва някаква идея, която ти си реша, да бе, верно. Просто... А не, идеята си е моя, не. Не съм, аз го питам за някаква идея и той оттам ми разширява. Генерира, да? Да, разширява. Но пак се неща, за които ти би се сетила, ако малко... Бих се сетила, да. Но все пак беше някаква помощ. Да. Но въпреки това ми се налагаше да отварям книги, да чета, да благодаря си попирам. Да, благодаря му. Благодаря му на ChatGPT. Да, благодаря му на ChatGPT, обаче сега искам да... Чат? Чарли казах? На мен ли ми се смеете? Чарджер. Не ти пратих едно видео. Така, и понеже, въобще не ме интересуват тези неща, технологиите, интересуват ме, разбира се, но пък ме интересува много повече изкуството, Стефане. Мерси, че така ми се засмя под сурдинка. Но сега ще ти кажа, кои са 7-те изкуства. Ти знаеш ли кои са 7-те изкуства? Аз знам кои са, но знам как по-често използва израза, като да си се отправил към 7-те изкуства, означава, че вече... Еми малко, да. Типък... Алтафини. Първото изкуство е музикално-певческото изкуство. Естествено, то е на първо място, защото музиката ни обединява без значение откъде сме, какво сме. Универсалния език, да. Универсалния език, точно така, който прониква в сърцата на хората, независимо от техния произход или култура. Има способността да изрази емоции и настроения по начин, който думите често не могат да опишат. От класическите симфонии до популярната музика, това обединява много хора. И за това си избрала днес да има музиканти на гости. Да, точно така. За да ни обединят и да ни разкажат. Изобразителното изкуство е на второ място. По същия начин рисуване, живопис, скулптура и графика са начините да се изразят чувствата и идеята чрез форми, цветове и текстури. Знаеш, че аз също умееш, харесвам. Така. Не умея толкова много, но много харесвам. Не знам, че рисуваш. Да, ето тези неща и тези усещания не можем да видим в технологиите, Стефане. Те са си съвсем различни. Освен това, ти можеш да рисуваш и с технологии, нали? Вече имам модерен прочит. Аз мога да рисувам, но те са... Да. Не ти, имам предвид със времето. Да, човека, да, разбрахте. Но аз например, тук още на второто от списъка ти изкуство се включвам. Изобразителното ми е най-слабо, дори въздействащо бих казал. Просто Не мога. Да. Има картини дори на супер неизвестни автори, дори любителски картини. Моя приятел Варана, който че споменавам, също рисува. Mm-hmm. Негова картина може да ми хареса и някакси да оценя таланта и умението, защото аз го нямам. Аз не мога да скицирам дори ето банан. Ще кажеш това какво е, нали, което си нарисувал, а то банан. Да не кажеш друго. Но, разбирам. Но всички други, разбира се, музика, тя, които ти ще продължиш да изброяваш... Хубав филм, хубава книга, всичко това достига до мен. Докато рисуването, аз би го поставил на последно място, без, разбира се, подценяване на въздействието му. Аз не бих. Така мисля, че е много добре наредена. Промени реда. Съжалявам. Не, няма да променя реда. Стигаме на трето място. Литературното творчество, за книгите, които ти каза. Да. Литературното творчество, изкуството на словото, романи, поезия, разкази, пренасят ни в различни светове, разкриват нови идеи на човешката природа. Всъщност, през цялата история на човечеството, литературата е била средство за изразяване на мисли и чувства. В много от книгите знаеш, че си виждал някакви ситуации, в които не си бил поставен и ти е интересно как героите... Обаче се поставяш. Обаче се поставяш, веднага... да. Ами на мен, ако ми се случи място, как бих поступил, да. Абсолютно вярно. Ти има ли го и при теб това като читател? Така. В дадена книга да си избираш кой герой си. Да. Аз съм примерно, нали, и вече играеш с него. Да. Той филм като гледам горе-долу е така. Така ли? Да. Добре. Фотографско. Ма какво става днес? Всичко. Фотографското изкуство е на следващата позиция. Всъщност, начин за запечатване на моменти от живота и тяхното съхранение за винаги. Сега се сещам за Влади Бичев, да. Просто това беше страхотни неща видяхме от него и наистина има... Как да кажа, то се приближава малко към изобразителното изкуство, защото картините са изключителни. Да. И така много ценя фотографското изкуство. Музикалното танцово изкуство, ето тук съм аз. Тук цениш под най-много. Вече, да. Дали се очудвам, че не започна с това? Има си ред сега. Не мога да започвам с което искам и да сложа изобразителното изкуство накрая. Значи в нашето предаване реда е къвто ние си го... Да. Сега, танцът е израз на тялото, Стефане. Знаеш, че чрез тялото можем да се движим в ритъма на музиката. Разбира се, музиката ни съпътства. Някой може. Някой да се движите в ритъм. И ти можеш, сигурна съм.
от класически балет до съвременни танци. Абсолютно всичко това може да бъде израз на твоите емоции, на твоите качества, на твоите... Ето, виждаш. Да. Тук познати лица, сякаш виждам. Да, има някои познати. Кажи ми обаче, Дани, ако си добър танцор в едно направление, примерно този ансамбъл, който виждаме, това означава ли, че ще бъдат добри танцори в, кажем, на рок или на класически танц? Много зависи. Основата помага ли ти? Да, много зависи. Ако си тръгнал и си учил, както съм ти казвала, класически екзерсис, то е основата на танца по принцип. И смятам, че на всеки би танц, могъл... Бърз, бавен, ами, специфичен. Е, основата е на стойка, да, на тяло, на развитие. Значи за това при мен да се получава с основата, като нямам после нагоре колкото и високо хубаво да дигам. Класически екзерсис не учи ли? Не, да, не учих. Имах, нали, там два сезона или колко се изучаваше, но аз отсъствах точно тогава. Разбирам, но тук пък искам да ти кажа за българите, че смятам, че българските танцори са едни от най-мултифункционалните танцори. Успяват да се преопътят, да, в различни... Да, подемат. Да подемат различни танци и се справят определено много добре. Не е задължително... Какво се дължи? На силна школа ли? На буйна кръв ли? Ами... Генетика ли е някакъв? Вероятно, аз лично си го обяснявам с това, че тъй като аз от народните танци съм тръгнала, да, и балета като малка, но... Ти като имаш координация на цяло тяло, а не танцуваш само от кръста надолу или не танцуваш само ръце, нали, различните танци са различни, да, способности. И като имаш координация на цялото си тяло, то тогава можеш да научиш и други стилове, така, значи, да кажа. Не чакай от мене. Добре. Повечка, ох. Така, продължаваме с театралното изкуство. Днеска е много добре. Така, театърът е място, където всъщност оживяват историите, ако искате. Да видим, така. Оживяват историите на сцената. Актьорите използват своите таланти и умения, за да предадат емоции и събития на публиката. Това, което говорихме и за книгите, само че ти го виждаш нагледно. Да. Аз много обичам театъра. Да. И действително смятам, че място му е точно тук, в седемте изкуство. Точно. И последното изкуство, знаеш ли кое? Той често намира място и в нашето предаване. Така е. Театъра. Така е. И ще продължим по тази линия. Между другото, една изненада ще ти кажа за 10-ти после, който съм поканил на гост. Добре. Добре, чудесно. А седмото изкуство, знаеш ли кое? Знаеш, бе. Седмото изкуство, знам, защото го имам написано пред мен, но нека просъждаваме. Нека просъждаваме. Помисли малко. Да. Не, за мен беше кулинарното изкуство. За мен беше интересно. Да. Да, не бих. Какво става днеска? Кулинарното изкуство, ние сме коментирали, че повечето такива в супер висшия пилотаж са мъже. Така е. Нали, което... Така е. Не, че е нетипично. Жени, но... Да. Да. За на какво се дължи това? Не мога да имаш кажа. Имаш ли в... Няма. Не мога да кажа, не. Само, че съчетанието на вкусове, тези... изобщо външния вид, окото храни, да, то при някои приличат визията на картини, визията, изобщо... Чак ти е кофти да го ядеш по някакъв път, нали? Да, неудобно ти е. И после става... Да, ето виж, красота. Това какво е сега? Ми нещо. Фино телешко, овито в... Да, и една такова. Какво е това да удя? Смокиня. Добре, както и да е, сега да не почваме да огладняваме от сега. Всъщност исках да разкажа за седемте изкуства, защото те обогатяват нашия живот, дават ни един друг прочит. Можеш, ако се запознаеш с изкуството или го практикуваш, по различен начин изобщо да приемаш света. Вдъхновяват ни да мечтаем, да си представяме, да работим с въображението си. Да. Затова и обичам децата, които се занимават с изкуство, защото знаеш, че там въображението е много голямо и нещата се получават по много хубав начин. Между другото, супер талантливите хора и хората изцяло дадени на изкуството са силни в повече от едно направление в тия изкуства. Да. Нали? Истински талантливи артист. Той умее и да рисува, и да пее, и да танцува, и да играе. Да свири на нещо, да. Театрално представление, нали? Просто аз пък от седемте ни едно. Как така стана? Е, не си ли кулинар? Ами... Да, спорно е, но не, по-скоро не съм. По-скоро добре съм, да. По-скоро съм умееш да си изготви обяд набързо. Нали, не да боднеш кремвирши в буркан лютеница и да приключиш. Тук за кулинарното, като говорим, изисква време. То всичко от тия неща изисква време, но тук някак си много е изпепеляващ. Ти се трудиш 2 часа, става това шедьовърче, аз минавам с вилица, так, фраз и труда ти. Ема едно различно усещане за сетивата ти. Пак
Не можем без него, не. Не мисля, че можем без него, не мисля, че можем без изкуство изобщо. Добре. Добре казвам, значи ще държим на изкуството. Защо пък само 7? Аз според мен да изваяш една красива архитектурна сграда, първо на хартия, после да го реализираш, защото едното е рисуване. Ще го нарисувам така, много красиво. А то, който ще я дигне, нали, ти можеш, ти трябва да го спазиш това. Има и неизпълними неща. Но за да направиш проекта, това също е изкуство. Ти не си зидар. Нали, ти не си зидар, ама това си влиза към изкуството, към изобразителното изкуство, скулптурите. Да знам. Горе-долу така си мисля. И мислиш си грешно, да ти кажа, но виж сега, вчера опитахме да... Опитай и днес. Ще опитам и днес, да. Да разкажем какво се случва с новината, че вече сме част от Шенген по въздух и вода. Споменахме двамата наши пилоти, които са изпили по едно кафе в Италия. Вчера с изгрева, но сега да ви кажа всъщност какви бонуси ни носи това и какво се случва от тук нататък. Относно проверките по въздушни и морски граници отпадат от вчера, от онзи ден, откакто сме част от Шенген по въздух и вода. Ако заминаваме за страна от Шенген, регистрираме багажа си, ако имаме такъв, ако нямаме, си отиваме, след едно отиваш от автогарата до Самоков. Качваш си се там, на каквото ще летиш или ще плаваш и си заминаваш. Само проверка сигурност ще предстои, това е security check, няма как, нали? Но за страните извън Европейския съюз, Норвегия, Швейцария, Лихтенщайн и Исландия, там си има, разбира се, и митнически контрол. Да. Такъв ще има и за пътници, които пътуват за трети страни, независимо, че е през страна от Шенген. Нали? Крайната дестинация е друга. И след това се отправяш към гейта си излита, например, без да преминаваш паспортен контрол. Ако дестинацията е страна извън шенгенското пространство, процедурата си остава същата, каквато до сега. Регистрираш багаж, security check, проверката за сигурност, митнически контрол, паспортен контрол и тогава лек път и приятно ти изкарване. Ако си пристигащ, обаче, не се подсмихвай, от страна член на Шенген, слизаш си и си влизаш като у вас, защото ти реално си у вас. Нали? Да, нашата страна си е наш дом. Да. Директно се отправяш, за да си получиш багажа, ако имаш такъв чекиран, без да се преминава през паспортен контрол. Има, между другото, имаше едни досадни опашчи, такива като си изсипват кат с един самолет, два самолета, да. Струпване. Сега, слава богу, ако говорим за страни от Шенген. Митнически контрол си остава за пътници, които идват от страни извън Европейския съюз. Швейцария, Норвегия, Лихтенщайн, втори път това, и Исландия, казах ви ги. Както и за пристигащи от трети страни, които са извън Шенген. Ако пристигаме от дестинация извън Шенген, процедурата, гранична проверка, митническа проверка, паспортен контрол. Както до сега. Всичко си минава. Нищо ново. Това, да, което е ново, е само облекчаващо ни. Да. Еми, мисля, че звучи добре. Да. Да. Сега пък една друга новост, обаче тя е стара новост в София. Виж за какво ще ти кажа, за автобусите и Карус. Един от последните... Помня ги. Помниш ли ги? И аз ги помня. Естествено, един от последните... Къде го намериха това, той? Направо като ретро снимка. И това е стара снимка. Сигурно е стара, да, снимка. Една от последните линии, по която се движат автобусите и Карус, е 120. Както казват много от пътниците, както бих казала и аз, много шум, мирише на нафта, на пушек, да, ама все пак се придвижваш някак от една точка до друга. Да, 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 да. Така, а се си мисля, че някои междуградски, междуселски, да кажем, още са такива. Не, тия са дълги с тази хармоника, това не е за междуградско, трябва да е къс. Така ли? Да. Добре. Това ще има севееш отзад. Така, днес обаче возилото е ремонтирано и няма спомен от неприятните преживявания на миналото. От столична компания за автотранспорт са пуснали по улиците на града атрактивен автобус и Икарус. Значи за онези, сега... които изпитват носталгия по него, можеш да отидеш, много да се качиш и да се повозиш, да, на Икарус. Това превозно средство е произвеждано в Унгария, да, това не знаех. Да. И са масово използвани през 1989 година. Ти не си била родена, когато се използваха ти. Аз си спомнях, че когато се качвахме с приятели по... да пътуваме насам там, нали, с Хересова, винаги заставахме в средата на кръгчето, на хармониката. Да, то е едно кръгло, да, такова и се гънеше. Да. Често пъти беше скъсан самия плат. Да. Нали, оттам повява това. Влиза сняг. Абе, готино беше. Да, готино. Спомням си как имаше една такава дръжка между
по средата на стълбите, нали? Да се фанеш да се изтеглиш, от едната страна слизат, от другата излизат. Да. Ти тръгаш да слизаш, он е вече е влязал. Да, бе, излизай, да, готино. И важното е, че има някаква линия, може да се повозиш, ако изпитваш носталгия, но по-важното е, че целият градски транспорт в София е много добре уреден. Харесва. Пак го казвам, да, още веднъж ще го кажа, казвала съм го и друг път, наистина ми харесва, наистина съм доволна, особено от трамвай, метро и автобусите, вече нямам какво да кажа. Строят се още нови линии на метрото, да. Тоест това не е сега вследствие на новото кметстване. На новия кмет да се отрази, това отдавна се случва. Си, но да, той да, сигурно добре случва. Го продължава. Еми продължава се, да, така че... Нека строят за булеварди, да, в тия ремонти малко повече идват. И някакси се очакваме бързо да се случи, ама не се случва. Сега, ако ми подскаже Алекс дали имам време за лятното часово време, значи ще ви кажа, че знаеш, в неделя си сменихме времето и изядоха ни един час. После ще ни го върнат, ама то какво си играем да, с това? Да, ще го чакам аз. Всъщност, как се отразява на сърцето ни това нещо, защото бъдете сигурни, че има отражение. Ние ще се адаптираме, ще компенсираш, нали? Сега ни е малко по-тегаво с съня, но всяка година, последната неделя на март, както ви казах преди 2-3 дни, ние преминаваме към лятно часово време, един час напред превъртаме часовниците. Циркадните ни ритми, вътрешните часовници на тялото ни, помагат на телата ни да регулират много от важните си функции, включително цикъла кога заспим и кога се събуждаме. Ти си адаптиран по един ритъм, така наречен биологичен часовник, нали, ритъмът е еднакъв. Тези циркадни ритми се основават на поредица от физиологични и външни фактори, като например слънчевата светлина. Сега нейният час се измества. Чисто астрономически, благодарение на това, че си въртим тия часовници напред-назад, както на някой му е скимнал. Най-очевидното въздействие, казахме, е върху модела ни на сън. Лягаш, имаш чувство, че ти е отнет този час сън, защото ти си лягаш по стария ритъм, но трябва вече да станеш по новия. Ощетен си, малко си не на център, както се казва. Доказано е, че много хора изпитват намаляване на продължителността на съня си, и увеличение на качеството на съня. Не спиш добре, не успяваш да се възстановиш вследствие на тази смяна на лятно време. Тези смущения могат да доведат до по-висока сърдечна честота, кръвното налягане да се повиши и да се повиши риска от аритмии. Излизате извън ритъм, прилупва ти сърцето, както се казва, вследствие на това. Какво мога да направим, за да се защитим? 100 пъти е казвано, не пречи да се каже 101, защото обикновено тия неща, които много се казват, всички ги знаем и никой не ги спазва. Обаче, осигурете си достатъчно дълга почивка, дори след смяната на часа. Нека тялото си почива в същото време, каквото и преди, не спрямо часовника. Бавно да се коригира графика за сън, постепенно, не отведнъж да стане рязка промяна. Здравословна диета за сърцето. Ако може да си пазиш нервите някакси, най-добре ще е. Знам, че никой не успява. Така нареченото управление на стреса, трудничко се постига, но каквото зависи от нас, успяваме, да си го постига. Да го... Ние вчера успяхме да регулираме стреса, като ни спря тока и ни спря и часовника, и какво ли ни спря после. Да. Всичко наред. Регулирахме, всичко чудесно, да. Редовни, рутинни упражнения. Знаете, движението е здраве, спорта е здраве, дори по-малко, открадвайте си по нещо и ще се адаптираме по-лесно. Докато тази пролетна смяна на часовото време може да се каже, че работи против сърцата ни, като се вземат тези превантивни мерки, успешно противодействаме и преодоляваме без осезаеми разклащания. Да, можем да не се усетим. Добре, благодаря ти за тези съвети, Стефане. Ние вече сме по новото време, окей. Вече сме по новото време, да, мисля, че всичко е наред. Всичко ще бъде наред и след рекламите, защото продължаваме с един любопитен разговор с една рок-банда. Здравейте, уважаеми, ние ще почнем да заспиваме по време на тия реклами. Все по-дълги и по-дълги, което не е лошо. Но не е лошо и да си се върнем в студиото и да направим поредния си хубав разговор с днешните ни гости. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Уточихме, че рок-групата се казва Севи. Точно. При нас са Светлана Близнакова и Рали Велинов. И ще си поговорим първо за новата песен The World That Doesn't Fit и за всичко останало около вас. Въобще малко да поразкажете за групата, какво ви дръпна на там, как се реализирате, трудно ли е, знаем музикалните вкусове последните години. През тия неща да минем, да започнем откъдето ти прецениш. Ами новата песен, вие толкова много говорихте по тази тема, докато чакахме в апаратната.
за новите технологии, за въобще този странен свят, в който живеем, все по-осезаемо. И на нас също много ни се искаше да засегнем по-дълбоко тази тема и да покажем начина, по който ние се чувстваме в този свят. И сякаш всичко това, което разпознаваме като свое, като истинско, все по-малко пасва в рамката, в която живеем. Някак си поне ние се чувстваме все по-сами, макар да сме толкова все по-свързани по някакъв начин. А добре, защо е това? Ние не можем да се адаптираме да направим този преход ли? Какво става? Или бавно го правим? Не знам, ние поне така го чувстваме. Даже според мен твърде бързо се случва всичко. И твърде бързо започнахме да губим човешкия фактор в цялата картинка, което ме притеснява най-много. Няма лошо да вървим напред, няма лошо да се развиваме, няма лошо да има нови технологии, защото те ни помагат, но според мен не трябва да забравяме преди всичко човека в цялата тази картинка. Да, и всъщност се чуем напред ли вървим. Да. Защото... Съгласна съм аз напълно. Аз казах мнението си още преди рекламите. Изкуството трябва да го има, изкуството е това, което ни доближава повече един към друг. От моя гледна точка, разбира се. Да. Разбира се. В крайна сметка то пази душата жива. И даже между другото, като качвахме видеото в YouTube за първи път, алгоритъма ни попита това видео истинско ли е, истински ли са тези хора и събития. И трябваше да отбележим за първ път дали това е създадено с изкуствен интелект по някакъв начин, или част от него, или наистина се е случило. Да. Това по принцип ли го има вече? Или явно, нещо... да съм го пропуснала. Май за първ път не се случва. Не, да не би да е нещо към вашия материал, но едва ли. Не. Да. Не. Шокиращо беше да те пита тези хора реални ли са, измислени са, тези локации съществуват ли. А защо е това? Те си правят някакъв архив, сигурно. Защото явно все повече се качва такъв контент, който има нереалистични лица, локации, т.е. изкуствен интелект си генерира някакви неща. Да. Ема, Рали, какво е това? Значи, то може един изпълнител да се представи с бенд, да се представи, че е в Бангкок, а тук в Перник. Ами ние нали говорихме с теб, че се правят изкуствени жени, които правят реклами. И изобщо те не са истински. Не. Така са, не знам. Твърде е радост. Твърде е радост. Казвам ти в интернет, в инстаграм, инфлуенсъри и така. Не те разбрах аз. Как ще го преодоляваме това? Трябва ли да го преодоляваме? Трябва ли да противодействаме? Защото вие правите песен за това, която си я правите по old fashion начина, но всъщност пак е в някакси в услуга на съвремието. Според мен да го преодоляваме не, но трябва да се съобразяваме и да си пазим взаимоотношенията, да си пазим човещината, защото наистина в един момент, за да стане по-бързо и по-лесно, се случва така, че наистина вече човешкият фактор изчезва и не само аз, и вие сте виждали, особено новите поколения, как те седят един до друг и си чатат, да. А не си ги разговарят. Да. Случвало ни се на нас да виждаме такива картинки, дори на Свети Валентин в луксозен ресторант, столичен, седиме и те седат на една маса, свещи горят и те с телефоните и се подхилкват и това аз не мога да го разбера. Каква комуникация е това? Какво семейство ще създадат тези двамата и въобще как ще продължиме напред? Да. Абе, факт е, че това много навлезе и всъщност вече е неразделна част от ежедневието, но някакси ако можем да го... да си го използваме чисто егоистично в услуга, да го подчиним. Нали? Границата е много тънка. Да. Не съм сигурна докъде можем наистина в един момент да усетим кога се подхлъзваме и тръгваме надолу, но пак казвам, това е нашето усещане. Много хора пък се чувстват добре в тази среда по този начин. За мен наистина е в баланса винаги. Съгласна съм. Сега, кога искам, кога да видим песента горе, не знам Алекс дали е подготвен и да поговорим, да. Ако можем, сега ако искате да супер. Видим клипа, нека. Да, Алекс, да видим песента, моля те. Got more tears.
Готина въздействаща да. Песен. Пее страхотно. Благодаря. Да те поздравя. Да. Малко да ни разкажете, песента е композирана от двама ви. Mm-hmm. По твой текст. Да, песента е част от най-новия ни албум Genesis, който излезе в края на миналата година. И това е така различният трак в албума. Ние винаги правим едно по-различно парче, по-акустично. Като акцент ли да бъде? Като акцент, да. Uh-huh. И този път решихме да филмираме именно това парче. Да. Между другото, ми се иска да спомена и хората от екипа, които работиха върху видеото. Никола Копаров, Георги Спиров, Алис Шопова, Бубето Клисоранова, Мартин Киряков, Митко Кичуков. Благодаря на всеки един, който е бил част от това нещо, защото наистина беше доста... В продукт имаме. Всъщност, песента е представена пред 10 дни, когато ви отбелязахте своята 14 годишнина на сцената. Вече е така един сериозен тинейджър. Да. SAV, всъщност, нали? Точно ние това се шегуваме, че вече от нас всичко може да се очаква в тази възраст. Сега да видиш. Обаче, за тия 14 години, всъщност към момента не е състава, с който стартирахте. Има нови лица в групата, които също представихте в столичен бар. Така е, кажете да, ни малко за... Ами те май промените в състава са неизбежна част от пътя на всяка народ група. Да. Имаме си нов китарист Камен Ангелов, познат още като Stone Angel в музикалните среди. Да. Много ми харесва тази игра с името. Да, много е готина. Петър Петров сяда зад барабаните. Той пък е така младата, свежата енергия. Който видяхме и в клипа, ли? Да, това ли е новия? Да, и двамата са в клипа, да. Как става, как си ги избирате, кой да поканите в групата, каст ли обявявате или просто наблюдавате и правите предложение? Преди години правихме кастинги, да. Обаче беше много такъв труден момент, защото звънят страшно много хора. Да. Кой чул, кой не дочул, един
нали, идва подготвен, друг не подготвен, ни телефони, ни срещи. Да. И затова решихме, че ние ще си ги търсиме през познати. Да. И на този принцип, като че ли по... Ами да, като сте в средите, вероятно е и по-лесно, нали? Пък и вие имате око да прецените. Да. Защото е кофти, пък от друга страна, примерно се явяваме ние двамата и сме еднакво добри. Тук е натоварваш избор на един да кажеш, бе, не си ти нашия човек. Ние сме от хората, които много трудно казваме не, ние много кофти, когато трябва да откажем по този начин на някой. Примерно да чувстваме, че го засягаме едва ли не. Така, че има нещо, особено пък у нас не са толкова много рок-бандите, нали? Че да кажеш с лека ръка, бе, айде ти ще намериш друга група или... Така е. Трябва някакси да запазиш и човека отсреща. Точно така. Каква е обратната връзка сега, примерно на това представяне в столичния бар по-миналия, да, преди 10 дни каза ти. Веднага ли усещаш пулса, публиката, как го поема, това, което представиш като ново, старото, харесва ли се? Всеки път е много различно. Този път може би бяхме под по-голямо напрежение, защото представяме двама нови членове в групата и ни беше много любопитно как ще реагират хората, как ще ги възприемат. Много добре се възприе цялото шоу и наистина приеха с отворени обятия новите попълнения в състава. Енергията беше супер според мен и като за рожден ден беше много емоционално, много готино. Но и нашите фенове са такива. Те са това много е важно и вас да зарежда, за да връщате... Това е непрекъснато момент. Да, няма как да стане. Но ако са нови феновете, те веднага свикват с новите попълнения в отбора, така да го кажа. Да, ако са стари фенове, те може би по-скептично ще... Аз съм по-трудно си харесал. Да, ми, сигурно, по-трудно сигурно ще приключат. Да, слушах предната ви тема за изкуствата и точно исках да ти кажа, че според мен има страшно много изкуство в спорт. Да, точно, а и той не попада. А че не трябва да съседем, а трябва да има повече. Защото да, така е. Това просто да реализираш някакъв резултат, окей, обаче има изкуство как ще го реализираш. Много добре знаеш какви красиви голове има, то си е изкуство това. Не така всеки го владее. Така е, ми там не всеки го познава, аз не познавам красивите голове. Знам, че си фен. Аз друг спорт бих избрала, нали са? Това като пример, разбира се, но пак е един сегмент, който остава незастъпен и малко подценен. Добре, ще кажем фигурното парзалене. О, да, там има изкуството много. Да, красота определено. Виж, като се замислим веднага, я един имейл на тия, дед правят тия класации. Малко си правят сметка какво вкарват там, нали? Класациите на 7-те изкуства. Да, имейл. Веднага намери организацията, разшири ги, направи 10 изкуства. 77. Да, минимум. Усещате ли се като ни посланици на изкуството? Вие сега представихте и локации на турне, което ще предприемете. Кога стартира? Така е, да, определено. Чувстваме голяма отговорност към това, което правим. Да. И всеки път, когато се качваме на сцената, предстоят ни турнета зад граница доста тази година. Ще ходим до Италия лятото, септември ще бъдем в Швейцария, няколко дати ще направим заедно с Джони Джоели и Хардлайн. Ще свирим отново на сцената на легендарната зала Z7, която наистина на нея са стъпили огромни артисти, така че нямаме търпение. А през ноември ще пътуваме до Англия и Шотландия, където пък ще представим страната ни на фестивала Winter Storm, който приема група от 11 държави. И там наистина със сигурност отговорността ще бъде голяма и там определено ще се чувстваме като посланици. Да. Това, което ти каза. Да, според мен винаги стея. Това е фестивал с такъв състезателен характер ли? Или просто... Не. Не. Да. Просто рок фестивал е, но представя групи, да кажем, които не са толкова преекспонирани в пространството. Там сигурно и вие се запознавате с нови колеги. Надяваме се, защото в България има такава порочна практика, като има голям фестивал. Българските групи винаги са така добре отдалени, съкън да не се видят и чуят с американските си колеги или с европейските си колеги. Това сега го има, така ли? Това от известно време съществува винаги. Локалните групи тук са считани за, как да кажа, пренебрегвани са. Да. И винаги са отделени от големите артисти, от големите имена. Не знам защо. Да кажем, че чуждите артисти понякога са допускани единствено до голямата сцена. Българските банди са на някаква допълнителна друга сцена. Бе, ние го имаме това не... малко чуждопоклонничество, такова да си... Да, много малко, да. Нали? Прав си, да. Но пък не бива да заклеймяваме всички фестивали, това държа да отбележа. Например, тази година ще бъдем на фестивала Hills of Rock, който представя страшно много групи.
и от България, и от света, естествено. Да. И на още няколко големи фестивала в страната, така че има място за всички, но да, това, което ти каза, наистина... Ние ще го гледаме по друг начин. Значи, нашите групи ги отделят, за да са акцент. И някакви световни групи има, нали? Които ми гласуват. Така е, като завъртиш призмата. Ами, да. Виж, в Сърбия, между другото, нещата седят точно наобратно. Да. Спрямо техните и спрямо нашите групи. Спрямо техните, те са на първо място, акцент. Изключително много си уважават артистите, да. Това не е за първи път го чуваме и сме го говорили. За сърбите, нали? И не само за сърбите. Дори имат обратна практика. Обикновено практиката е хедлайнера, така наречен, т.е. най-популярният артист, да затвори вечерта, да е последен. Да. А сърбите го правят наобратно. Те го слагат в 6, в 7 при вечер, за да може да се съберат хората за него и след хедлайнера остават по-малко популярните групи, но публиката вече е пред сцената, което е похвално. Да, и има смисъл, щом работи тактиката. Някои групи по тия турнета ще засечете ли по тези фестивали, с които сте се срещали през годините, с които така си имате общ език, харесвате се? Със сигурност аз лично нямам търпение да се видим отново с Лука Принчота, той е китарист на Доро Пеш, участва в едно наше парче от втория ни албум Destiny. А той си има негов има си и негов проект, да. И отделно пък сега свири с Джони Джуели и Хардлайн, с които ще направим съвместно турне в Швейцария, така че нямам търпение да го видя, не сме се виждали може би 2017-18 година. 7-8 години. А тия съвместни турнета, то там има ли такава група, която е гвозда и на вечерта и подгряваща? Или както си разпределите? Да, или всеки път е различно. Всеки път е различно. В случая сме специални гости на Джони и съвместно правим турнето, защото ние с него имаме вече много общи парчета, имаме дуети, сега подготвяме ново парче заедно. Да. Така че хората много ни харесват заедно. Да. Винаги правим по няколко дуета. Ти сигурно си много ухажвана, винаги си канена, защото нали, дама е така бенд лидер. Не че е рядко срещано, но винаги така прави впечатление. Благодаря, макар че не смятам, че това трябва да бъде акцента. В смисъл, не би трябвало това, че има жена в групата да й дава повече кредити или обратното. Но когато е хубаво пееща жена и добре изглеждаща, нали, вие само берете лаврите. А къде е най-емоционалната публика? Къде така се чувствате най-добре? Май навсякъде е различно. Не знам, ти имаш ли така по... И сигурно са различна е публиката, по различен начин реагира. За мен балканската публика си остава най-топлата и най-емоционалната и най-подкрепящата. А съответно европейската бих я нарекал най-пазаруващата. Аз бях учудена от емоциите на публиката в Мюнхен през 2022, когато бяхме пък там на турне с Джеф Тейт. Уникално, аз наистина очаквах немците да бъдат по-студени, по-особено гледайки нас, които сме нова банда за тях, с музика, която най-вероятно не познават повечето. Но бяха супер емоционални и ни приеха много добре. Така че това ме изненада приятно. Изкефиха се, да. Много приятно. Еми то освен ви изненадва това, което говорим, зареждате, баса го раз... Не чупиш такива по сцената, нали? Все пак това е скъпа техника. Да. Видиха тези времена. Да. А това вече не е така актуално. Не е актуално. Да, май не е толкова. Аз от моя гледна точка в Нидерландия, като сме пътували, тъй като съм солист на ансамбъл Българи, и там беше много особена публика. Нямаше нищо общо с балканската публика, за която говорим. Всичко се развиваше, свършваше концерта и те така. Стават и излизат и после мали страхотни бяха така. Еми, добре, ма ние не разбрахме. Ама това, тогава ти се чувства много неловко. Нали, неудобно ти е, защото ти си свикнал по друг начин, нали, да се възприемат нещата. И смяташ, че нещо не си направил, както трябва. Така са възпитаните. Да. Еми, което да. Китайци, корейци, японци са доста така... Но пък казваш за пазара, чисто търговски... Много по-добре, това независимо че не са. Това възпитанието им. Те просто се чувстват длъжни да подкрепят, да уважат. Уважение. Дори да не им харесва музиката, ще останат до края на концерта, няма да си гледат в телефона, няма да си тръгнат. Уважение. Просто ще ръкопляскат, ще останат, ще бъдат там в ситуацията. Това ни направи впечатление в Швейцария наистина от 4-500 души пред сцената. Нито един не беше извадил телефон. Всичко беше, се възприемаше през очите. Не, дори вас да снимат себе си и да си правят такива не. Нищо. Да, много... любимото ми е да застанат с гръб към групата и да се снимат. За да си направи селфи и вие да се виждате, да. Да. Е, това е странно, макар че пак е достойно за уважение, защото пак е реверанс към артиста, нали? Да останеш до края на концерта. Може би не си харесал изцяло тия песни, но дошъл си на събитието. Точно така. Да. Не е лошо.
Така, въпросът е вие да се чувствате добре. Нещо ново предстои ли? Вие сигурно като музиканти постоянно някакви нови нотки, текстчета такива, прокрадват се нещо, понафърляш? Или като се съсредоточите в едно нещо и... Не, така е. Наистина непрекъснато има някакви писти, които текат. Сега малко си даваме почивка след премиерата на албума, защото три години работихме по него и сега имаме така време за малко въздух. Но пък лека по лека започвам да работя по втория ми солов албум. Издадох вече един преди 2-3 години. Да. И правим сега един дует с Джони Нов. Лека по лека работим и по това. И се готвим с новите попълнения в състава за турнетата лятната. Да. Те бързо навлязоха, сигурно. Доста. Професионалните музиканти се справят бързо, да. Да. А вероятно са ви познавали и отпреди това, като... Да, даже барабаниста ни, той е изключително млад. Да. Страшен състезател от Варна. Той е едва на крехките 18 години. Ага, дори още не е завършил училище, така че той изживява една мечта, защото той ни е фен на групата е бил. И когато обявихме, че се разделяме с стария си барабанист, той ни беше писал мейл, така казваше какъв голям фен ни е, колко би се радвал да получи тази възможност. Получи я и той сега изживява една мечта. Да. Значи той човек ще се доказва да много готино и добре, че паднаха тия шенгенските ограничения, че ще момчето с декларация да излиза. Той не мога да отиде на турне, трябва родител да разписва. Но той до тогава ще разписва. Браво, ми хубаво. Това е амбиция, хъс, желание. Сбъдвате му мечтата на този човек. Надяваме се, че е така. Ние вярваме в мечтите, така че... Да, супер. Пожелавам ви да сбъднете и вашите. Заповядайте по един подарък от нас. Еха, благодаря. Сега вие не сте в розово, но... Благодаря. Нищо като... Ще имаме много розово. Така ли? Да. Това беше малко черно. Да. Супер. Много ви благодаря. Успех и на турнето, и в творчеството въобще. Благодаря ми. Благодаря ви. Реклами. Уважаеми, връщаме се след рекламите. Да, ориентираме се след зареждащ разговор, така, бих казала наистина, много. Хубаво е да се възползваме от цялото стилово разнообразие, което нашите артисти ни осигуряват. О, да съгласна съм с теб. Рок-музиката е нишова музика, ние тук всички сме феномен на рок-музиката. Някак си не ми се ще да остава така в сянката на популярния поп, на популярния поп-фолк. Нали, тя си има своята аудитория. Да, съгласна съм с теб. Та якичка нещо. Защо реши, че трябва да е така? Добре, да си решил. Ето да си спокойна. Да, так, вече съм много спокойна. Тук да закопчам ли? Не закопчвай, както прецениш. Сега ще разкажем на нашите зрители. Ще пуснем един репортаж, който е от сега, от миналия уикенд. Добре. Който беше за Мис Перник и беше в подкрепа на Мисия Родина. Конкурс за красота Мис Перник. Точно така. Една от частите в конкурса е с народни носи. Ага. Което е, организаторката е взаимствала идеята тук от нас от телевизия BG+, когато е гостувала преди време. Да. Решила е, че идеята е много интересна и реално го реализира сега в този конкурс Мис Перник. Да я поканиш организаторката, ще да направим разговор, сигурно, защото организирането на един такъв конкурс доста сериозна задача. Абсолютно. Да. Напълно си прав. Предлагам ти сега и ние, и нашите зрители да видим репортажа. След броени минути стартира и конкурса Мис Перник. Гост-изпълнители тази вечер ще бъдат поп-дивата Цвети Радойчева, както и изпълнителките Бисера и Лидия. Тази вечер в ревюто ще видим три кръга с спортни облекла, официални рокли, но най-специалното е, че ще има кръг, който е в подкрепа на Мисия Родина и той ще бъде именно с национални, фолклорни, български носии. До мен е и организаторката на събитието Александра Кашкин. Алехче, кажи ми какви са емоциите тази вечер и какво очакваш от събитието? Ох, миличка, ми емоциите са, както винаги при всяко едно събитие, много приповдигнати. Надявам се да стане едно много хубаво събитие, един хубав спектакъл. Постарахме се много нещата да се случат на високо ниво.
Така че тук в Перник този конкурс не е провеждан повече от 20 години. Собственик на марката е господин Любомир Стаменов Люстам. Аз съм я взела от него да, тази година да направя това събитие, за да видим как ще се получат нещата. Ако всичко е добре и града е доволен и всички са доволни, може да продължим да правим тези събития всяка година. Аз споделих на нашите зрители, кои гости изпълнители ще бъдат тази вечер, какви изненади ще очакват, така че ще бъде невероятно събитие. Да, да, и Цвети Радойчева, естествено, може ли, значи и това ми е. Ние с Цвети се познаваме много отдавна и тя се включва в абсолютно всички мои събития, които правя, така че за мен е чест и удоволствие. Има много други изненади, едни много млади дами с модерен фолклор, Бисера и Лидия и повече, хайде да не издаваме, стига толкова. Успех на събитието пожелавам. Много ти благодаря. Благодаря на BG TV Plus за всичко, за това, че ни съпортват навсякъде и най-голямата изненада, да, няма да я казвам. Ще видим след малко. Благодаря ви. Мен са прекрасните Бисера и Лидия. Момичета, вие правите музика, която е модерна и фолклор. Кажете ми, какви са впечатленията на хората, какви са отзивите, как приемат българите тази музика? Ами това е нашия автентичен фолклор, затова се надяваме на всички да им харесва много. Нашата модерна музика е насочена към по-младото поколение. Искахме просто да покажем на младите хора, че народната музика е много красива и може да бъде вплетена и съчетана с модерното звучене на нашето съвреме. Наскоро пуснахте нова песен «Гледай ме». Какви са впечатленията и коментарите след нея? Коментарите за наша радост са прекрасни. Всички са много изненадани, защото ние сме в едно малко по-различно амплуа вътре в песента. Много далеч от фолклора като визия, но много близко като звучене. Вие също участвате в нея и допринасяте за пълнотата на образите. Аз също съм фен на такава музика, модерна с фолклор. Вярвам, че е все по-голям тренд и че това е бъдещето и наистина по този начин ние можем да докоснем младите хора. Добре, кажете ни какво ви предстои напред, какво да очакваме? Имаме една голяма изненада за всички наши почитатели и фенове, но искаме да я оставим до последно в тайна. Затова ще кажем само 11 април, нещо по-така. Благодаря ви, прекрасни сте, успех тази вечер. Вие ще пеете на събитието и ще очакваме. Цвети, винаги си толкова елегантна, стилна, шармантна. Кажи ми, какво е красотата за тебе? Какво е значението на красотата? Красотата е дар Божий.
но смятам, че тя е преходна и тя не е всичко. Външната красота много пъти е субективна, разбира се, всеки гледа с различни очи, но според мен истинската красота на една жена се изразява в поведението и в отношението ѝ, в начина по който изобщо усеща света. Именно това, което се изразява в нейния поглед, именно усещането ѝ за света. Една жена, когато е помагаща, разбираща, любяща, нежна, тогава е още по-красива, а нейните черти, които са и дадени от Бог, се облагородяват и наистина е магнит за всички. Това е женската енергия. Това са красивите жени. Тези жени, които са удовлетворени от своя собствен живот, от това, което правят, имат мисия, имат амплуа и, разбира се, заразяват света и всички хора около себе си с невероятна енергия и вдъхновение. Благодаря ти, Цвети, ти самата си едно такова вдъхновение. Продължавай да ни радва с красотата. Ами, уважаеми, видяхме как се прави един конкурс за красота, дори когато вътре участват народните носи. Аз съм много впечатлена от това нещо. Аз съм впечатлена от това как разпозна всяка една от носиите, а колегите не разпознаха всяка една от участничките пък. Еми да, така е. Аз разпознавам носиите. Аз познах само Николая, нашия менеджер. Да. Която също беше в хубава носия. А тя като носия, съвременна такова. Съвременна, да. Като рокля, но имаше стилистиката на носията. Имаше вътре фулклорните елементи, да. Което беше добре и хубаво се комбинираше с токчета, докато смятам, че при носиите трябва да се внимава с обувките, но това да. Сега си е моя критика какво от моя трябва, гледна боси ли да излизат? Ами може, може и бос да си, да. Бос. А може да бъдеш с обувки, които са носили на времето, но сега това си е преценка на... Да. Всеки сам. Да, всеки сам. Говорили. Да. Така, но иначе съм наистина впечатлена, хареса ми и пожелавам успех на все повече такива събития. Сега, моята рубрика Българка съм. Добре. Ще разкажа за някои детски игри. Днес казахме деня на детската книга, на детската приказка. Международния ден на детската приказка. Аз обаче за приказки сега няма да ви разказвам. Ще ви разкажа за някои игри, които малко или много сме забравили. Друг път съм правила рубриката, но сега съм подбрала едни игри, които са различни от предишния път. Първата игра е Пиян Морков. Сега за пияния Морков, Стефане, знаеш, че са нужни трима човека. Човека, не е деца. Що трима, бе? Еми, защото трима. Може и да поне, са повече, да. Но поне трима да. Трябва да имат. Да. Избира се един от тях, който ще е пияния Морков. Моркова застава на едно място, другите двама играчи застават от двете му страни и си подхвърлят топка. И го правят на Пиян Морков. Тая игра е много интересна за децата. Както и игрите, които са жмичка, гоненица, нали, те игри са си, аз ги наричам игри на движението. Да. Не спираш, просто не спираш. Ти действаш, за да се случват нещата в играта и много харесвам. Следващата игра е Фунийки. Фунийки обаче аз не харесвам. Имам двама братя и затова не харесвам Фунийките. Сцепали с, ами, с да. Фунийки, с връх слепило, връх с търфица, това въобще не ми, беше интересна тази игра. И с тия фунии, и с тия вестници на всякъде из къщата, и с тия плюнки. От писание. От писание беше по-готино, така да като те шибне да... Разбирам, но не ми харесва. Качвахме се на покрива на блока и крадяхме антените на седите, защото тия най-сещи антени от едно сещам време се, да. Да, телевизионните да. Антени, те бяха с едни алуминиеви тръбички, много и? Подходящи. А, ти не си антената, си правил теж... гепиш антена. Да, правихме си. Моята беше много на такова. Не просто една тръбичка. Не тръбичка с дъска и примерно отгоре, отдолу, да. С приклад. Фу. И пак плюнки. Плюнки за добрите, но обмен. Че, съжалявам, да. Нямаше как да не я спомена тази игра. Да. Целта е, знаем всички, да оцелиш някой в окото, че глупо се не е в окото. Не е това целта, не го играйте така. А между другото за пияния Морков, сега е едно от основните, не сега, винаги е било едно от основните упражнения по време на футболна тренировка. Дори в супер отборите. Има го, да. Такова подаване на триъгълник, на квадрат или там хексагон от играчи, един в средата. Всички тия игри, като се замислям, първообраза им е лова. Един е жертва, другите са ловци. То всичко на това да, се базира. До тук, да. Или трябва да бягаш, да. Или трябва да гониш, или трябва да се криеш, или да откриеш. Еми природата, да оцелееш. Това ли е природата? Това е.
Да, айде пак ти продължаваш днеска с пълна сила, но продължаваме с една игра, която няма ловци и такива, които да бягат. Ще ти кажа за разваления телефон. Помниш тази игра, колко беше интересна. Нареждат се в кръг децата, предават една дума, последния казва каква е думата, голям смях беше. Това ми беше интересна игра. А добре, защо се получава това? Ако нормално си предадем всички по по линията думата, откъде идваше... И без да му викаме развален телефон. Да. Ти визираш тук разговорите ни с ръководството ли? Аз казвам, ако мога 8 камери, те разбират 2, нали? Има такова... Абе, случва се понякога, да, някакво разминаване. Има разногласие. Кое защо се получава? Защо се получава, то може би в изречение, аз не си я спомням много тази игра, но ако думата е телевизор, да кажем. Да. Аз ти казвам телевизор, ти казваш... Телевизор. Какво? Ама ти трябваше да кажеш чуват. Супер тихо ли? Може да не те... Да, на ухо се казва. Тя на ухо, ти казваш на ухо. Но колко трябва да е глух, че да обърка една дума. Какво става да детска фъфлиш? Игра е това без теб? Какво се палиш? Значи вижда, играта казвам, си е игра, да си имаме уважението. Виж, да казвам ти телевизор. Да. Ти разбираш какво ти казвам, аз ти казвам телевизор. Да. Виждаш ли? По-бързо. Така. А то е твоята цел е да ти да объркаш толкова. Бързо да ти го кажа. То трябва да стане бързо. Не ми харесва тази игра. Има една реклама, една дето вика, искате ли сменим партньорите и нали се гледа. И вика, не ми харесва тази игра. Да, и е та не ми харесва телевизора. А т.е. телефона. Телефона. Добре. Добре, а дама харесваш ли? Дама харесвам, да. Искаш ли ти покажа? Да, моля. Так, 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 так. Е, точно е това, да. А знаеш ли как се играеше? С камъче и фърляш на едно, прескачаш едно, минаваш през всички. Но трябва така да прицелиш малко кърлинг. Точно елемент. Така. Да. Скоро гледах един много такъв интересен като не експеримент, по-скоро закачка към, да кажем, вглобени хора, чакащи мотрисата на метрото. Да. Нали, всеки в телефона си, в грижите си така. Ма такива са, да. Да, и един пич прави, разчертава една дама, там графиката на дамата, да, там където спира вратата на мотрисата. И хората почват да влизат с... И веднага се подобрява настроение, нали, закачки и такива, так, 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 и така си влизаш във влака. Да, да, хубаво е. Има сега едни на българи, момиче и момче, за съжаление им забравих имената, но те възстановяват игрите от 90-те. И са много интересни. Да, и ластик, и дама, и така. И са ги направили на платна и всъщност запознават децата те първа с тях. Да. Някои от децата не са ги чували тези игри. Еми, да, сегашните деца сигурно са те. Значи, момчешките игри, така да ги разделим, кои бяха? Топчета. Сега, разбира се, футбол, така да, но фунийки, всякакви гоненици, стражари, паши и такива. Събираш... Да. Какво вали? Какво беше това? Лагерница. А, да, лагерна количка. От едни лагери, те ще изпадат зъбите. Друза едно беше страшно. И като се пусеш по един наклон, ти не си била родена, какво ви кажа? А момичешките... Абе, днеска пробваме за кога. Тия 15 минути, кога ще изтърпа. Е, добре, тогава... Не, шегувам се, Стефане. Имам два по-големи братия, знам, виждала съм, разказвали се. Момичешките, кои са дама и ластик. Дама, ластик, скачане на въже. Народна топка. Народна топка. Водна топка. Но на народна топка все още се играе в училище. В двора на училището на Еми играят народна топка. Да, научиха я как се играе. Не знам, а мен като научиха как се играе и ние играехме с една... Не като ме шибнаха така, ми засрещнаха пръста с една топка, направо не я обичам и тази игра. Аз горе-долу, кои игри обичам? Та не обичам, она не обичам. Ти изобщо обичал ли си да си играеш? Да, много. Дете? Много играех. На фуники, като крадеш такова. Но по принцип аз се родих възрастен. Не съм играл много. Да. Не, глупости. Летата ми бяха страхотни. Ние много играхме. Всякакви игри. Разни такива експедиции сред природата. Пък играта беше кой повече гъби ще набере. Пък гоненици, пък криеници. Да. Е, това е много, много хубаво. Сега за челик ще ти разкажа. Челик, играл ли си челик? Играл съм. Аз не съм. Не знам точно каква е играта. Да. Сега ще ти разкажа каквото съм извадила. Да. Всъщност играят по-големи деца. Ето тук. Да. Обикновено момчета. Можем ли да я сложим тази игра към момчешките игри? Да. Добре. Иска се известна сила, не заради друго. На широко място се изкопава плитка дупка в земята с размер около 10-15 см. Да, бе, някой е мерил сигурно тази дупка. Да. Явно, да. Се изкопава някаква дупка. Всяко дете взима своята сопа и всички правят кръг около дупката в земята. В нея се поставя челика. Това е някаква малка пръчка с дължина 10-12 см. Я ми го обясни ти. Да. Изкопаваш дупка, слагаш това. Абе, то по-скоро е така я правиш, не е и трябва да я копаеш дигнеш дупка. Ли, това ли е идеята? Да, трябва така да я... Аха, разбрах. Копнеш, нали? Да, да, да. Да се превърти така. Даже имаше една... Сега не си спомням, сигурно...
кой знае какво било, една кост, която се ползваше за челик. Mm-hmm. Беше много удобна, някакъв кокъл, но от какво да е било. Сигурно. Да. Ими, не знам. И аз не знам, не си спомням нещо да сме. Е, тук пишеш, че всеки удар с сопата по челика е бройка, а 12 бройки правят баба. Така ли сте го играли? Не, много не си спомням. Сега като ми казваш, така ми се връща. Връщат да. Ли имаш, се имаш някакви такива. Да. Да. Ние много играхме, между другото, и това явно в по-модернизиран вариант, но пинг-понг адски си играеш. Имахме една маса пред блока. А, да, и братите ми играха. Да, общината ли, кой ги беше наслагал тия маси? В училище имаше, в училищата имаше отзад. Ами... В някои от училищата имаше 3-4 маси наредени. Опа! И се ходеше и си играеше пинг-понг. Не знам, обаче си помня, че се чакахме на опашка, пък турнирчета си правеше. Да, да. Беше някаква супер радост. Имаше едни хилки такива ханойки. Да. Ханойки им викахме. Така да имаш, беше просто по-дебела гума, подсичаш, въртиш това. Еми, не знам, не играех на тези игри. Аз избягвах да излизам с братята ми. Да, ти, да. Те срамуваха от теб и те гонеха, или ти срамуваш от тях и се страхуваш? Не, не си допадаха игрите ни просто. Не бяхме еднакви, бяха различни сме. Бяхме. Обикновени игрите. Не, те най-редовно ме спасяваха един от друг. Те двамата много се караха и винаги... Но не, дай Боже, пък от трети човек. А, някоя... не, тогава ставаше. Тогава те се обединяваха. Точно, да, обезкостват, да. В Люлин даже моята приятелка Деница Николова, която тук е гостувала. Да. Тя имаше сестра, но винаги каза, че да, единия брат да казваме, че е мой брат, за да е предпазена и тя в квартала, защото да квартала си чудера. Беше. Да. Та двамата ни братя ни пазеха, но не играехме с тях. А добре, а на какво играхте? Най-често играехме на ластик. Дама, а, на ластик. Най-често на ластик играехме. Ема, ема, еса, са. После? Е, не, не, не се сеща. Е, най-често си играла, аз знам по-късно. Е, ма, еса, са, еса, са, опипия. Ето така е. Знаеш, опипия. Еми така нещо беше, да. Що за глупости? Еми добре, тези игри днес представих. Да, ако добре, искаш, поиграй. Добре. Искам. Искам добре. Да го питам това. Опипи я как се играе. Е така, едно е на едно пръщче, две е на две пръщчета, имаше на крака. На едно пръщче е така, трябва веднага да ти влезе. Ако го подхлъзнеш, пак си ти имаш право на втори удар, но ако не оцелиш изобщо или го прекрачиш, изобщо не продължаваш. На две е на две пръщчета, едното е така. Хоп. И връщаш. Връщаш, значи, връщаш и успяваш. Виж, да. Кое е предопределило кариерата ти на топ танцор? Не е ли общо това? Бързи крака това. Да, има нещо общо. То, знаеш, и Майкъл Флетли и Лорд оф зе Денс, ако им дадем един ластик, ще се разпинтат. Те с краката не знаеш какво правят. И така е музиката. Нали? Знаем ги. Знаеш и нашия Чичо Дочо как показваше? Как? Набора. Да. Гледаме набора. Аз не съм много като него. Така казваше. Ами, малко са като него. Така е. Да, всъщност така е. Един Майкъл Флет, един емблематичен артист. Сега ще ви кажа за някои емблематични детски книги, по случай Международен ден детската книга. Може би няма да ми стигне времето за всичките, достатъчно популярни са, но съм извадил топ 10 на филмите по детски книги. И тук обърни внимание, екранизацията на тези детски книги далеч не отхвърля детската възраст. Има много книги, които тя е детска книга, но всъщност Малкия принц, например, тя е приказка за възрастни. Топ. Ти като възрастен повече ще оцениш, отколкото като дете. Първата книга аз съм прочел много рано в Пловдив. При баба ми и дядо ми съм бил дълги години. Родителите ми работят в София, така не съм ходил на градина, така. И баба ми се занимаваше с мен от много малък, да чете приказки, да ми показва, визуализира така и съм започнал да чета на 5 годишна възраст. Браво. И първата ми прочетена книга се казваше Данчо и Лисан. И сега си я спомням, те са две изречения и така картинка, нали сега ще страните такви са детските. Да. Лисицата беше с една пухкава опашка, една красива лисана, такава оранжева, много готина. Ще я намеря тази книга. Защото даже съм забрал за какво ставаше въпрос. Първата книга, която прочетох на албански 2 години по-късно, се казваше Каролина Нехене. Така се казваше. Каролина на малко момиченце, което излита в космоса. И беше една... Нали знаеш в тия детските картинки как се рисува ракетата с една такава определена форма долу с краката. Да. И един глупов илюминатор и на Каролина главата. Едно дете. Каролина била... Виж какво изпомени за тия останали. Това винаги ще го помня. Да. Каролина Гагарин явно е била. Може би далечна родственица на Юрий Гагарин, но екранизациите на детските романи и приказки са
един от сигурните начини да провокираме децата, особено съвременните деца, да посегнат към книгата, защото като го видиш пишно направен зрелищен филм, винаги става интересно, поне да. При мен, да. Но е интересно да видиш откъде е тръгнал, каква е историята, mm-hmm. и да посегнеш към книгата. Първата, която тук е една своеобразна класация е направена, според списание Time, на първо място е Чарли и шоколадова фабрика на Тим Бъртън. Сега... Страхотен! Да. Виждаш тук героите от екранизацията, но всъщност приказката е написана от Рао Дал през 64-та година. И е абсолютно един подарък, един направо такъв златен билет, осигуряващ на холивудските режисьори реализиране на световен бестселър. Да. Който е, пак според мен, непреходен. Този филм мога да го гледаш и след 10 години, и след 10 години. И то се сменя поколението, да. но някакси глада на децата остава същите. Първият филм обаче, който е направен по тази приказка, всъщност не получава този очакван успех и тези аплодисменти, които са залагали да се получи. И самия Роалд Дал не крие своето разочарование, но през 71-а година друг режисьор, Мел Стюарт се казва, прави филмова адаптация на книгата с мюзикъла Уили Уонка и шоколадовата фабрика. Mm-hmm. Сега, между другото, пак гледам по HBO, се върти един филм Уонка, се казва пак за Уили Уонка. Да. То явно периодично ще излиза такива версии на историята. Факт е, че години по-късно, когато легендарният Тим Бъртън прави опити и така оправя потребителския вкус с продукта си, с по-близка история до оригиналната, mm-hmm. на Норал Дал. Чарли шоколадова фабрика с участието на Джонни Деп в ролята на Уили Уонка всъщност става страхотен хит и става любим филм на много зрители. Да, така е. Факт. И до ден днешен. Втората книга, едва ли ще изненадам теб, Дани, или някои от зрителите ни, Хари Потър. Да, Хари Потър. Знаем колко фена има по цял свят, знаем колко серии. Ние сме фенове цялото семейство. Така ли, на Хари Потър? Да. Ама то се превръща като един култ, такъв вече сувенири, пък много, реплики. Да, много. Нали? Това е и страхотен пазар, разбира се, чисто търговски е страхотно попадение, но най-сложното решение, което режисьор на филма Крис Кълъмбъс е трябвало да вземе, е да избере младите актьори за поредицата. Еми, тук трябва да са много. И виж, обаче, типични. Страхотен избор. Страхотен, нали? Тия са. Може би, които и други млади талантливи актьори да ги бяха изиграли, те щяха да са в тази роля, на така запомнени. Да. Но тези актьори, Даниел Радклиф, например, аз в друга роля не мога да си го представя, съм гледал в други филми, той чак ми стои налепо. Той си е Хари Потър и това е. И точка. Да, точно. Може би трябва да се помисли за някаква екранизация на съвременен Хари Потър, такъв поотраснал, което излиза извън приказката и вече малко изменяме историята, но така или иначе, ако пък тогава е сбъркал с избора на актьори, нямало да има то успех. Така че, нали, добре е заложил. Абсолютно се отчита, че е попаднал на златна мина, избирайки това произведение, изиграно от тези актьори. Браво. И световен бестселър. Факт. Така, после ще прескоча Паяжината на Шарлот, защото нищо не ми говори. Добре. Страхотен роман за деца, излязъл през 52-а година, но филма, екранизацията по книгата, постоянно накъсва историята, не е добре представена. Mm-hmm. После, в течение на времето, с преработки става хит, аз си признавам, че не съм запознат, за да стигна до Мери Попинс. Британските деца отлично са запознати с историята на Мери Попинс. Естествено, оттам не само британските, и децата по цял свят. През 34-та година, 90 години от рождението на Мери Попинс, на образа, разбира се, на Мери Попинс, отбелязваме тази година, популярна е из цял свят героиня. Става популярна всъщност, когато през 64-та, 30 години след създаването на книжния си образ, Мери Попинс бива екранизирана. Тогава романа добива слава, сега върват ръка за ръка. Всички деца могат да се насладят на магията и изпипаната, перфектна, педантична външност на Мери Попинс. Тази гледачка с летящия чадър, със своите методи на обучение, пак непреходна история. И може би, за да завърша, чакайте сега да видим какво да изберем, ще си ги карам по списък, да не създавам смут в подредбата на кадрите. Хрониките на Нарния.
Харесваш ли го и не? Много. Да. Но... екранизацията също донесе страхотен успех на книгата. Пак страхотен каст, много зрелищен филм. Когато е създадена първата част от така наречената нравоучителна поредица Лъва, вещицата и дрешника, автора Люис поделя, че няма планове да се продължи тази история. Обаче, както обикновено става, пазарът ти изисква. Разрастването ти, ти сам. Да. Ами да, и искаш просто да разшириш въобще замисъла си. За радост и на книжарниците, и на режисьорите, той обаче създава още 6 части на Нарния, от които 3 са филмирани. И всичките са филми с страхотен успех. И се гледат с удоволствие от децата и от техните родители. Да. Това показва силата на тези автори, които такава приказка създават и подходящо екранизирана после. Как се харесва на всички, как е попадение и като книга, и като филм. Защото има и други примери. Хубава книга, кофти филм или по-незначителна книга, но някакъв страхотен касов филм. Да. Тук сега тези, които са извадени, са истински постижения. Между другото, за хрониките на Нардия, през декември 2005-та Walt Disney Pictures пуска по световните екрани хрониките на Нардия Лъвът, вещицата и дрешникът. Да. Аз ме канеха за ролята на дрешника, но сега съжалявам, че отказах. Не виждах потенциала. Режисьорът е Андрю Адамсън. А сценария е дел на Ан Пикок. Ти имена ви ги казвам, за да разберете какво стои зад тия екранни блокбастери. Книгата е за приключенията на деца от една митична страна, Нарния. Повечето от вас знаят, предполагам. Където магията е абсолютно ежедневие. Не е лошо да почнем и ние с тия очи да гледаме. Да виждаме и да си казваме, това е магия. Нали? Това, което сега мина час и половина, беше магия. Да си оценяваме тия, да си представяме малко някакви по-приказни неща. В Нарния, разбира се, се води борба с злото. Страхотни илюстрации в книгите, които казах ти за лисичката, които допринасят за пълното усещане и визуално, освен това, че въображението се пренася в измислен свят. Ние също имаме родни приказки, които са страхотни, не знам обаче екранизации по тях. Така че българските приказки си остават за четене. Да, продължаваме да си ги четем. Продължаваме да си ги четем. Списъкът е по-дълъг, ако ви е интересно, ще си го намерите в интернет. Сега от нас чао. Благодаря ви, че изкарахме и днес час и половина заедно. Утре, сряда, редовната ни здравна рубрика. Някои от нашите доктори ще е тук отново да поговорим. Интересна тема. Доктор Първанова обеща април да мине под знака на мъжкото здраве. Да? Ще видим каква тема са подготвили специалистите. След това продуцентът и режисьор Кирил Киров Кико ще бъде на гости в третата ни част. Режисьор на емблематични предания, като две капки вода. Извинявай, вода! Като две капки вода! Е така, утре ще го питаме откъде е дошла тази идея, той вика ли и подобни. Утре 10 часа ще ви чакаме. Заповядайте. Чао! Традиция за вашата трапеза.